Пейо Колев, гост в нашото студио. Добро утро. Добро утро. Зачудих се, честит празник. Честит празник и на вас. Зачудих се как ли празнуват в Швейцария, но ние да си се върнем към нашия празник и към България. Какво откри в фотографиите, свързано с днешната дата? Какво си ни донесъл тук? Ако имаш преди това, това е за Иван Вазов, съм го донесъл. Ще ми се за независимостта, понеже стана въпрос за австро-швейцарската война. Добре е да се отбележи, че нашата независимост е станала по един безкръвен начин, за разлика от повечето независимости по света, които са следствие на война. Но всъщност цялото това обявяване на независимостта започва преди 908 година. Цар Фердинанд, който тогава все още е княз, който всъщност е пряк потомък на последния френски крал, чрез майка си. Той е Бурбон-Орлеански. Да, всъщност и двете френски династии кралски се съчетават. И си личи по носа, характерния бурбонски нос. Ами да, така се твърди. Макар че няма фотографии, още не е била измислена. Всичко е по портрети. И така, аз не знам дали в момента виждаме слайда, той малко зад мене се пада. Виждаме. Това е майка му, Клементина, Бурбон-Орлеанска, на която до голяма степен той дължи изобщо пристигането си в България. Доколкото знам, тя е била доста властна личност. Много властна личност. Една така личност повече характерна за 18 век, като че ли, отколкото за 19-ти. Тя е била абсолютно уверена в неговите възможности като владетел, но е била наясно, че всъщност той няма какво да владее. Те са в изгнание, техния род. И в момента, в който се отваря тая възможност, тя не има абсолютно никакво колебание, че той трябва да отиде там. Още повече, че той е бил по това време най-добре подготвеният монарх, може би, в Европа. Защото Русия по същото време има така най-слабия император, възможен Николай Романов, който ще бъде запомнен единствено с това, че е загубил абсолютно всичко, каквото е било направено преди него. И освен всичко друго, пък неговите братовчеди, имам предвид на Фердинанд и цялата му рода, Кобурги, в Великобритания са начало Кобургите също, като че ли някаква завист има към него. Никой не желая той да отиде на някакъв престол, да управлява и така нататък. Всичко това, разбира се, на него някакси, може би, не му е било много приятно да бъде пренебрегван по този начин, защото той е бил човек така доста суетен, но от друга страна много образован, много прогресивен, в общи линии типично викторианска личност. Още с идването си в България той започва да прави неща, които тук не са си представили, че зоологическа градина, примерно. Да. Хората все още са имали по къщите си животни. Отделна зоологическа градина за целта е било много странно. Предполагам, че доста са се дивели всички на тази приумица. Абсолютно. Започва изграждане на центъра на центъра на София. Ами факт е, че почти всички сгради, които днес много ценим, са направени по негово време. Целият център на София. Но от друга страна, понеже започна с личността на Фердинанд, а си говорим за зависимост и независимост някаква, нямаш ли чувството, че в крайна сметка той като личност, като Кобургота, като Бурбон-Орлеански, той всъщност е твърде много зависим и оплетен с едни невидими нишки, които са между всички дворове, Франция, Англия, Русия. Така е. Преди 908 година, именно заради тия всички негови зависимости, той прави така доста сувалки из Европа в желанието си да бъде наясно с това какво биха могли да искат от него, как да се съобрази с останалите монархи, с руски император, с австро-унгарски император, с английския крал. Във Франция ходи също така, където е посрещнат, между другото, като потомък, защото те са наясно, че това е всъщност, може би, един французин, който идва и то кралска особа. Той пристига там по времето на точно голяма стачка имало на железничарите
И е направил голямо впечатление, защото отишъл да се здрави с машиниста. Той самия е бил страшно увлечен по локомотиви и железници. Да, знаем за тази негова страст. А машиниста мръсен и черен, Фердинанд с белите ръкавици, въпреки това той е настоял да се здрави с и тълпата оттам нататък вече го поема като хем крал, хем равен. Противоречива е оценката на историците за ролята на Фердинанд, но бих искала да науча от теб какво виждаш на тези снимки? Лицата, израженията. Тази снимка в момента, която се вижда зад мен, това е снимка от официална снимка, между другото от цяла сесия за коронацията на руския император. Виждате Фердинанд така в желанието си да бъде, може би, равен на всички останали, цар без царство, роден, с всичките ордени, с австро-унгарска униформа. Какво виждам? Виждам един свят, който вече си отива. Света от 19-18 век, на прага на 20 век, този свят си заминава. Това е света на империите, който съвсем в началото на 20 век, след Първата световна война, той изчезва. Почти не остават империи в Европа. И какво да ви кажа? В 908 година умира майка му в началото на годината на Фердинанд, а тя е била много негов верен съюзник. Освен това му била кредитор. Той е взимал доста често от нея немалки суми пари. Разбира се, това не е водещо в нейната роля. Добре, тук изглежда, че все пак има някаква зависимост от майката в случая. Аз ти предлагам... В цяла Европа има тази зависимост от майката по това време. Да, точно така. Аз ти предлагам, ние ще продължим, ти ще останеш в студиото, ще продължим нататък тази